дръзките, непокорните, борбените, белязаните с духовна мощ, те са тези, които водят масите, човечеството през вековете. Взривяващи статуквото, те никога не са били обичани от силните на деня. Никога. Осъзнали енергията, която носят, в решаващия съдбовния момент, те винаги са били себе си. Можещи, всеотдайни, категорични, уникални. И днес сме тук, за да почетем паметта на един достоен мъж, дързък, непокорен, борбен. Оставени непреходни следи на мисията си, да учи човеците на себеотдаване, чест, безстрашие. Генерал Иван Колев. Днес се навършват 100 години от гибелта на великите и гениални български пълководци генерал Иван Колев. След 100 години най-сетне неговата памет е увековечена с този мемориал зад мен, който откриваме днес. Неговата памет и паметта на ония 1013 български момчета, сержанти, които са положили костите си, за да оцелее Добрич и за да оцелее България в ония тежки сражения на горещия септември 1917 година.